За мен е изключително удоволствие. Наистина, аз съм много благодарен за това, че уважи поканата, първо. Защото има много голям интерес около това какво всъщност се случва там на едно място, за което ти после ще ни разкажеш. Кой всъщност го прави, какво всъщност се прави, каква е мащабната идея, крайната цел и така нататък. Но и освен Има цялото време това, тогава. да, но и освен цялото това нещо, на нас ни е супер интересно и на нас ни е супер важно да се срещаме с хора като тебе. Добре, благодаря. Добре. Радвам се много за това. И аз много благодаря за поканата и за мен е изключително удоволствие да съм тук. Няма мога да скрия, че малко се притеснявам, нали, тъй като компанията до тук е доста сериозна като гости и даже малко не мисля, че съм подходяща за нея, но благодаря за високата оценка и пак за поканата. Нареждаш се. Сега, това, което е важно да отбележим е, че ние сме в хъба, а ти го знаеш като... Стария диамант. Добре. Кефи ли те в какво се е превърнал Стария диамант? О, да, напълно и абсолютно. Даже така много се изненадвам как са се получили нещата и много се радвам, че мястото, на което ние станахме завършени пияници, всъщност сега хората, младата хора в Самоков стават хора. Да, стават хора. Така че много ме кефи. Само нали, продължението, което беше натам към бара го няма, но съм сигурна, че то се оползотворява добре. Той е на кедър, като се качиш на втория етаж, отляво. И ти, то като го видиш целото, направо ти, това е това, бе! Тук ли беше? Да. Тоест, ние се намираме в Стария диамант, настоящия хъбът. Това е пространство, в което, така да се каже, младежи развинтват въображението си и в момента това предаване, в което ние се намираме и това, което ние правим в момента е плод на тяхното въображение. Както и много други неща, на които ти ще станеш. Съм сигурна, че ще стана свидетел, да. Пак благодарение на тяхното въображение. Аз искам да ти кажа, че това място по някакъв начин наистина е, така да се каже, събирателно за младежите. То е точно това, което думата хъба означава. Нали? В смисъл събирателно. И има младежи с най-различни интереси и с най-различни хобита, с най-различни мечти, желания и така нататък. Така че за нас е много важно ние да разшириме, така да се каже, кръгозора и да влезнем в различни индустрии, в различни професии. Но в същото време за нас това, което е важно, е да им кажем, че всъщност цялото това нещо е част от един дълъг процес. И сега, като си говорим за твоя процес, нека да започнем примерно от самото начало. Или тази снимка. Това е едно много хубаво начало. Това е първи рожден ден на брат ми с нас. Той е изключителна, как да кажем, важна част от нашето семейство, изключителна гордост. В момента е вече двуметров мъж, нали, въпреки че тук на тази снимка ходеше прав под масата. Но това е един изключително така мил и важен момент в нашия живот и си го спомням колко беше щастлив, защото получи за подарък първото си колело. Радвам се, че мама е спестила снимката с баща ми, който го учи да кара и е погащи. Тази е доста по-добра. Но, как се казва, на тата инженерчето, както вече е по-известен, е много готин млад човек, който също нали, е така част от младежката общност в Самоков. Те малко пострадаха от COVID и това, че 2 години си седяха вкъщи. Но... Добре, нека да започнем. Това кой е? Това е баща ми. Добре, това е... майка ми. Така най-голяма опора и пазителка на семейството и човека, без който, нали, очевидно, че не можем, но човека, който се грижи за нас, освен да сме нахранени, в определени случаи изпрани. Нали, въпреки, че вече всички сме на възраст, в която така се приеме сами, но тя е стожера, при който се прибираме винаги, когато имаме нужда да поплачеме на рамото на някой, някой да ни даде добър съвет, когато имаме някаква сложна ситуация и буквално не мога да си представя живота без нея.
Това си? Това съм аз. Ти на колко си? Изгубила съм Горе-долу. способност да смятам веселка ми, може би да е било преди 10 години, на 25-6. На 25-6. Добре. А това е, ти казваш, първия му Да. рожден ден. Какво имаш предвид? Всъщност ние сме две, както се шегувам, оригинални сестри, а пък брат ми си го осиновихме, когато беше на 3,5. И всъщност той, как се казва, е една страхотна част от нашето семейство. Допълва, да, абсолютно допълва. Така изпълва доста от, как да кажем, нашето ежедневие, нашите мечти. Имаме си, как се казва, 3 деца сме, което нали, винаги е много готино, защото ако се скараш с единия, винаги има още един с който. Както и обикновено двама бият един, нали. Така че нещата, като сте трима, е доста по-забавно и доста по-интересно. И така, както казах. Добре, той е на 3,5 тук. Аз моля да попитам, всъщност, това може би е 4-тия му рожден ден, да. 4-тия ли? Не е ли 5-я? Опиши там 4, май бе. Трябва да е 4, това му е първия. Ето тук на цифричката, това са 3 такива факли и цифричка. Да, има я, верно. Добре, чия беше идеята? Сега да не ти прозвучи нескромно, ама моя. Да, в смисъл това са така, как да кажем, много лични истории, но всъщност всичките моите баби и дядовци, нали, починаха, тези на баща ми така доста по-отдавна родителите. На майка ми първо почина, нали, баща и дядо ми, и след това и майка и, нали, всъщност баба ми. И това се случи точно преди Коледа, на декември месец началото. И седяхме една вечер и гледахме телевизия с нашите и обикновено по Коледа засилват много тези, как да кажем, те не са реклами, по-скоро кампании и съобщения за подпомагайте децата, СОС детски центрове и така нататък. И някакси ми дойде да кажа защо не вземем да си вземем едно детенце, да си го гледаме. И кой е пръв така? Не беше такова аре, ама и двамата викат, да, защо не? И така започна целият процес. А той дълъг ли беше? Да, доста дълъг. Ние първо станахме с приемно семейство, след това нали, си го осиновихме. На брат? Да. На брат им станахте първо станахме приемно семейство, да. И то си е доста дълга процедура, нали. Даже съм забравила по-голямата част от нали, нещата, но нали, всъщност не е като да ходиш да си вземеш ученца от зоомагазина. Да, разбира се. И то е добре, че... Да, е абсолютно добре, че е така. И по-скоро нали, социалните правят оценка на това какво семейство си, за какво дете си подходяща, как би се грижил за него, нали, защото и не е като да го вземеш и да видиш, че тази работа но не те кефи. Така че си имаше доста дълъг процес. След това ходихме на обучение с нашите. Но... Така беше важно да минем през целият този процес, за да бъдем и готови, съответно, така и сигурни. Супер, значи... вие сте си от Самоков? Значи, баща ми е от Разлог, но както той самия казва, е женето Самоков от 30 години. Напоследък го поправям, че аз съм малко повече от 30 години. Да. Най-вероятно си женен и ти от малко повече, но той държи на това 30 години. Иначе майка ми си е самоковка. И съответно баща ми е разпределен тук, запознават се и по класическата схема инженер с зъболекар, нали, с медицинско лице с зъболекарка, нещата им се получават вече така доста повече от 30 години. Супер. И ти учиш от 1 до 4 клас? Първо учих в така на известната все още за нас Самоковска комуна. Не знам дали... все още така я наричат, но в Аксенти Велешки. И след това съм горд възпитаник на гимназията Константин Фотинов. И след това отидеш в София да учиш? Да, след това влезох в УНСС, туризъм, както всички се шегуват с мен, аз съм абсолютен кълвач. На изпита по география написах 55 листа. 55 листа? Да, даже накрая ме питаха тия листа, какво ще ги правите. Аз им казах, спокойно ще ви ги върна написани. Така че... Също така интересно, че влезох с руски, а не с английски.
предпочетох в един момент, освен английски, нали, така да учи и да знам и втори език. Изкарах шестица по география, 5,30 на изпита по руски и също така станах горд възпитаник на УНСС с първо бакалавър по туризъм, след това и магистър. Той, баща ти, като се мести да живее тук, от Разлог, нали? Той си се занимава с строителство още от тогава. Да, той като цяло си е строителен инженер, нали? Идва тук и започва да работи в стройрайона, както си пише по дебелите книги. Участва в строителството на Самоково и на редица къщи, нали, след това и нали, по-големи сгради. И след промените си прави фирма. Първото, което между другото се казва Дая 86. Да. Сериозно. Винаги много ме е ласкаяло. Да, абсолютно. След това Маркан. И нали, първо работят главно на Самоковския пазар, след това в София и сега обратно към Самоковския пазар на половината разстояние. Добре, той има строителна фирма. Така. И ти отиваш да учиш туризъм. Точно така. Имало ли е някакъв замисъл още от самото начало? Не. Не, абсолютно. Ти сама си избра да ходиш да учиш туризъм. Да, като цяло никога не са ни ограничавали кой какво да учи, за да няма след това недоволни. Нали? Като правиш собствените си избори, след това трябва да носиш отговорност за тях. Винаги са ми учили на това. Даже беше много смешно, защото аз исках да работя при него още от примерно първи курс. Нали? Най-логичното е, като баща ти има фирма, нали, да работиш при него. Майка ми, както казах, е зъболекарка, така че при нея не е удобно. Не, просто не е удобно, защото нали, работим с живи хора, не е хубаво нещата да не се получават. Познава ли те някога идеята да работиш при майка ти? Абсолютно. Аз прекарвах всичките си лета, съм и била асистентка. Да, помагах и моите очи, нали? По-скоро съм и пречела, нали? Но така доста време съм поседяла в този кабинет, така че предпочетох нещо, което не е затворено чак толкова от 4 стени и хората мълчат постоянно и най-вече не те харесват, защото никой не е доброволно и с голямо желание при тебе. А за какви позиции кандидатства в първи и във втори курс? Не, казах просто, тате, дай да работя, нали, смисъл нещо в фирмата и той ми каза, в моята фирма работа с тебе няма. Учи си там, гледай си учението и нали, има време да работиш, учението е по-важно. И чак в 4-ти курс ме прие и станах секретарка. В смисъл, извървяла съм си пътя от така доста първоначални нива, защото това, че баща ти е шеф на фирмата, не значи, че ти си принцеса. Не значи, че идваш до тук веднага. Да, много дълъг път е до там. И то не е с едно, а с две, много дълъг път е до там. Да. Добре, ти обичаш да пиеш вино. Да. Ти обичаш да пиеш вино. Определено. И то много. Добре. Искаш ли да пробваш няколко вина? Искаш да се изложа ли? Добре. Да. Давай. Окей. Тук сега имаме едно предизвикателство от Ади. Ади, гараж 88. Да, любимо мое място. И също. Добре. Това е вино номер 1. И сега, Ади, има едно предизвикателство към тебе. Чашите съответстват ли на вида вино? Не знам, честно казано. Сега, и аз искам да си пия. Добре. Сега, Ади предполага, че ти може да предположиш какво е това вино. Като какво? Като сорт, като изба? Като сорт. Чак като изба, не. Хайде като сорт. Викаш да не сме чак толкова... Да. Знаеш ли как се дегустира вино? Не, покажи ми, научи ме. Това е много такова важно умение. Първо казваш на здраве, разбира се. Първо го завърташ, за да може да се аерира. Като цяло това за белите много не е важно, но повече за червените гледаш да не изплиска от чашата. Това е доста важно да се държи ето така и леки. Държиш я за гърлото и с леки кръгообразни движения. Да. Така, за да може повърхността, която има допир с въздуха да е по-голяма и един вид то да диша, за да си освободи ароматите.
Само вдигаш След това. очакванията, че ще познаеш какво е. Да го вдигаш очакванията, че ще знаеш какво. Спокойно сега ще си изложа много коментар. Българско е. Да, аз съм фен на българското вино, тъй като първо смятам, че е редно. Имаме изключително много хубави изби, много производители, които смятам, че трябва да бъдат подкрепени. Освен това, те вадат и един така доста добър продукт. Плюс това, ако имаш амбицията и претенциите да разбираш от вино, България е достатъчно голяма, нали? Само, как да кажем, хората, които се изчиньосват. Смятам, че знаете тази хубава самковска дума. Изчиньосват. Знае ли? Вау, това е яко. Това е една от любимите ми думи. Шуми се изчиньосваш. Точно така. Да. Добре. Така, чакай, първо го помирисваш. Да, навираш си душкаш целия, го но... вече много. Ама не ти душкаш го. Вече искаш да пиеш. Душка. Така, като цяло си навираш целия нос вътре, за да можеш хубаво да го усетиш. Добре. Прицим гледаш и цвета, това за белите не е чак толкова, нали... В смисъл, ако е някакво шардоне лежало в бъчви или нещо от сорта, да, но... Май не е шардоне. По-скоро совиньон ми изглежда. Не. Аз ти казах, че ще се излагам. Димят. Как се казва, това е сложно. Да. Това е сложно. Димят е такъв български сорт. Как се казва? Кореняк. Добре. Това първото винце ни е направил и мезенца. Дай да го видя, сега така ми го взимаш. Да, ето, точно. Това беше идеята, да си го отвориш, и да видиш. А харесва ли ти? Да, аз обичам. Такова не съм пила изобщо никога. А това се яде, така, гледай, поглеждаш го, нали, с любопитство и сега... Без много да го миришиш. Много е яко. Ади, браво. Вау. Я да видя, стой. И виното е кое много казваш? яко. Това? Да. Това вино е за това. Гледаш го. Точно така. И много не му се чудиш. Бобе. Кое винцето? Значи, искаш да кажеш, че няма директно сега тук с 2 бутилки бате, влизаме, баща ми има голяма фирма, нали, и така нататък. Добре, говори се супер много, че баща ти е много голям. Сега, може ли да ни обясниш точно колко голям е смисъл? Какво имам предвид с това? Това, което се знае в Самоков, сега тук на някакви така слухове да разбулиме. Добре. Своето присъствие. Има строителна фирма. Така. Не е просто строителна фирма, а той е холдинг. Така, да. Добре, до тук е вярно. Така не? Добре. Може ли да ни разкажеш малко повече? Ти, примерно, си първи курс, на него вече той вече си основал, нали, фирма, месеца, нали, вече в София. Да. То от тогава веднага ли става, нали, така да се каже, толкова огромно нещо, или има някакъв процес, през който е минал, така да ни последователно, нали? Ти примерно си 11-ти клас или си в гимназията, той тогава не е имало фирма. Не. Имало е, как не, още не, тя стана на 30 години. Фирмата стана на 30 години. Да, Маркан стана на 30 години. Така че тя е смисъл от, как се казва, промените на там. Той е един от първите хора, които реално, даже мисля, че е първия в Самоков, който си хвърля партийната книжка и излиза в частния сектор. Той е да разбулим, ако трябва други духове, не е от хората с куфарчетата, с парите или нещо от сорта, както му казват модерно, е self-made. Нали, си извървял целият така път и нали, съответно е станал този човек благодарение най-вече на себе си, естествено на подкрепата на цялото ни семейство, но при него също няма шорткъти, скрито покрито. Но между другото аз имам едно много хубаво филм, че направихме с Дидо и колегите ми Диан Барански за 25 години Маркан. Никой ли не се сети да ти го даде? Никой не се сети. Обаче па за Лукола имам. Да, никой не се сети. Не, това бе стана много хубаво. Добре, ние можем да го сложим после. Можеме, можем да сложим части от него. Не, много се гордея с това клипче, защото го смисъл то разказва историята на фирмата и как е тръгнала. И нали, пак започва както тук с такива малко по-архивни кадри, само че там са малко по-големи и смешни очила. Но пък не аз, те. В смисъл баща ми, нали, там първите му съдружници, нали, колеги и приятели. И с малко по-така
как да кажем, смешни дрехи. Надявам се след 10 на 20 години, като гледаме това клипче, да не ни се струва и на нас. Така че Да, и то... изглеждаме смешни. Сигурно така ще е. Да. Но, нали, всъщност фирмата тръгва от Самоков и то много постепенно, нали. По принцип, това да растеш много бързо и безконтролно, обикновено ти играе лоша шега, защото не можеш да контролираш процеса и обикновено си напъваш прекалено много и става не добре. Нали, работят си в Самоков, обект по обект, нали, все по-голям. Да. И в един момент, нали, отиват на Софийския пазар, където също тръгват от по-малки сгради, нали, докато в един момент не идва, или не дойде, т.е. вече съм горе-долу част от процеса, но нали, не идва ерата на моловете. Да. Всъщност моловете са едни от първите така доста големи обекти, които започнаха да се строят, като първо те имаха главни изпълнители, които бяха международни фирми, най-вече защото те могат да дават банковите гаранции, само че те правеха и нали, това, което правят, понеже е най-лесно и доходоносно, е да правят само мениджмънт. И наемат подизпълнители, които нали, някой Иван трябва най-накрая, нали, в крайна сметка да свърши работа, някой трябва да копа. Някой трябва да копа, бац. Да. И нали, всъщност първо Маркан става такъв подизпълнител, докато в един момент нали, не събираме достатъчно опити, как се казва, и финанси, и знания, за да станем главен изпълнител. Така, и тогава всъщност нали, за това става тази холдингова структура, защото освен да бъдеш строител, трябва да покриваш целия спектър от дейности по една сграда, т.е. да правиш и частите, нали, ЕО, ВК, ОВК. Имаме нали, специализирани фирми за всяко едно от тези неща. После пък дойде времето на така наречените Design and Build проекти, където нали, идва инвеститор, който има най-грубо казвам, някакъв идеен проект, но му трябва пълен пакет от услуга. Т.е. от това някой да го довърши и вкара в техническа фаза, да вземе разрешенията за строеж и така нататък. Нали, през това някой да го построи и ако тези хора са един екип, се получава по-добре, тъй като така повече имат шанс да се слушат и по-малко нали, има предпоставки за грешки. И всъщност допреди около и нали, допреди така новите пътища, по които пое баща ми, нали, поехме ние с него, всъщност огромната сила на Маркан и на холдинга беше в това да правиме дизайн and build проекти. Тоест фирмата с архитектите върват напред, след това Маркан като главен изпълнител, и съответно с всичките ни такива дъщерни фирми като подизпълнители по части. Колко фирми има в холдинга? Мисля, че в момента са 17. 17. Като освен строителство, нали, някъде на това са вече много дълги истории, не знам дали. Няма да отекча с тях. Значи, знаеш още колко много има, още и такива, и такива. Да. Само да кажа, че нали, някъде по трасето си построихме и новотела, някъде по трасето здобихме и училище, което не така Американско-английската академия има. Добре, значи, да започвате да правите молове, започват фирмите да растат все повече, започвате да ставате все по-независими. Правите новотел. Новотел го менажирате или не? Той е построен или изцяло? Така, значи ние сградата е наша, съответно нали, ние си го построихме, офисната част си я управляваме ние, а хотелската ние управляват Акор, които са международна хотелска верига, които това правят, управляват от името на собственика и за негова сметка съответния хотел. Той новотел не е ли верига? Да, значи Акор е майката на много брандове. Например, Ибисите, които са 3 звездни, Новотел и Меркюр, които са 4 звездни, Пулман, Софител, които са 5 звездни и вече станаха безбройно количество, тъй като в хотелския бранш в момента се така окрупняват нещата. И нали, всъщност Акор е фирмата, а Новотел или Пулман в случая е бранда. Бате, Новотел е техен. Това на Цариградско, сеш се, дето е. Не сеш се? Ма добре, чай сега. Новотел не е ли като франчайз някак? Има два варианта на такива партньорства между собственик и оператор. Един е франчайз, където по-скоро те ти дават разни стандарти и ти си по-въвлечен в управлението. Ние по-скоро сме във втория вариант, който се казва Management Agreement или договор за управление. И те изцяло го менажират от наше име и за нашата сметка.
освен че ходиме да папкаме там и да си правиме партита, се срещаме с Джема един път годишно. С Джема. GM, General Manager. Добре. Да. Така да ни представи бюджета и маркетинг плана за до година и оттам натам сме гости в хотела. Не сме като по другите хотели, дето собственика влиза и почва да пука. О, бате, да пием по едно вино за новотел, честно ти казвам. Това вече започва да става интересно. Леле, гледай колко вино, бате. Това правилната чаша ли? Не знаеме. Сега, не това знам, пак е бяла. това за чашите пък е съвсем моделна тема, която е много дълга. Да. Айде ти си домакин, са, не наливам аз. Добре, аз ще налея. И сега, това е второ бяло вино. Чакай сега да ти покажа друго. Като наливаш вино... Да. Аз просто, защото исках да... Това е второ бяло вино. Така. И отново е българска избор. Ади, не знам, затрудния. Много. Това също не е нещо много типично. Няма да познае нито едно, това е ясно. Дето се вика, тя ми е избрала най-интересните предизвикателните, така че... Но са много вкусни. Да. Но и двете вина са набрал. Добре, казвай, няма си зла. Даже няма да пробвам. Добре. Така, второто е тамянка. Тамянка, да. Тамянка ми е много... Любимо ли ти е? Любимо ми е, да, обичам. Тя, знаеш ли какво? Защото ти първо каза, нали, това е Sauvignon Blanc, нали? Да. Аз само влизам при нея и викам, дай някакъв Sauvignon Blanc, тя не пие, вика, ти лут ли си, чакай, покойно, бе. Sauvignon Blanc за мен е успешната маркетингова кампания ever и нещото, което не пия по религиозни причини, както казвам. Да, пречим ли ти? С кое върви? Това върви с тези сандвичета. Добре. Да, гледай какви билки е сложила тук. Това поне мисля, че е мащерка. Или ще се излагаме пак. Колко мога направихте преди да направите новотел? Колко? То едното няма общо с другото. Няма. Те си е холдинг. Едното е строителство за влагане, друго е наша инвестиция. Сега ти кажа честно, само в скоба, по принцип се въздържам да ям месо. Чакай сега спокойно. Чакай да ти кажа защо да не ти ли интересно. Не беше го хапна, ама не по религиозни, както обичам да казвам, а по морални причини, нали, тъй като има достатъчно хубави и вкусни неща и някакси мисля, че ядеме повече месо, отколкото трябва и мъчиме малко повече животните, отколкото трябва. Ние не искаме да нарушаваме принципите. Ти възгледите, ти и целите, ти в живота. Ние по-скоро искаме да вземем на лутия. Добре, няма да го хапна. Ето. Да, няма. Без прошуто. Да. На мен жена ми е италянка. Пукаме прошуто, за да куска, бате. Съдба. Какво да правиш? И това е вече ваша собствена, ваша новотел е... Да, наша инвестиция. Съответно, ние инвестираме, нали, това, че сме мосторител е отделна история, но и след това му трепериме на кешфлото вече почти 10 години, даже повече. Треперите на новотел? Да. Чакай сега, чакай. Всеки си мисли, че като направиш нещо такова, превърташ играта. Има ли го такова нещо? Да, бе, да. Тогава започва якото бачкане. Чакай, че... Тогава започва якото. Да. Какво имаш предвид? Всяко си представяш, че да си инвеститор означава, че имаш една стая пълна с пари, които изсипваш някъде. Не, общо взето. Не е много реалистично. Не е много реалистично, плюс това не съществува такова нещо като цяло. Нали, всичките обекти, в които сме инвестирали и инвестираме, се правят с банкови кредити. Нали, ти имаш съответното самоучастие, което обикновено е 40%, но останалите 60% ги взимаш като банков кредит. И съответно след това започваш да го изплащаш от текущата дейност. Имаш си лихви, главници и обикновено кредитите са 10 годишни. Само 10. За такива големи инвестиции то може да е 30. Нали? Може да е и повече, но нали, горе-долу инвестиционните кредити са 10 годишни. Така че реално голямата борба започва, когато отвориш. Нали, номера не е да го... В смисъл, номера има и в това да го измислиш и да го построиш,
но като цяло голямата борба е като започнеш да го оперираш. Чакай сега, тук стана интересно. Значи имаш два варианта. Единият вариант Мгм. е да си създал вече капитал, Така. от който капитал ти да самоинвестираш 40%, Мгм. Да. а втория вариант е ти да продаваш интелект Мгм. или примерно да продадеш идеята на Мгм. някой, който има Мгм. такъв капитал, но тогава не мога да кажеш, че е твое. Тогава не е твое, ти просто го продаваш на по-ранна Да. фаза. А вие правите и двете. Не правиме първото. Първото, Да. конкретно с Новотел. Конкретно с Новотела, конкретно с училището ни Американо-английската академия, сега Добре. и с Окол. Да, сега за Новотел, това, което нали, някой, ако ни слуша, нали, Мгм. би си казал, нали, окей, това е много пари. Мгм. Но това, което ти казваш, че те са много пари за харчене, За инвестиране за инвестиране и за връщане. и за връщане. Мгм. И това, което ти сега каза, е, че ние вече 10 години му търпериме. Това означава Да. ли, че вече сте го изплатили? Ами не, има още, не знам колко години си ни остават, още 2-3, нещо Мгм. такова. Но върви добре, всичко е наред, нали? В момента, преди и след COVID, върви добре, но по време на COVID не вървеше изобщо добре. То при никой не вървеше. Да, вие как оцеляхте COVID, бе? Ами, Това беше... честно да ти кажа, как оцеляхме с 60/40 мярката. Ага. Но при нас се получи, защото при нас всичко е законно и е на светло и реално ние можехме да я получаваме. Нали, доста колеги, които Мгм. не работят по този начин, нали, те и за това реваха толкова, защото не може хем да не даваш нищо в тази държава, хем след това да искаш тя да ти помогне, нали, в труден момент. И общо взето, по време на COVID беше много трудно за хотела. Нали. То в различните периоди е трудно за различни неща, с които се занимаваме, но COVID специално за хотела беше много, много труден. Даже баща ми в началото не мислеше, че това изобщо ще има такива размери. Каза, не, никой не уволнявам, никой не съкръщавам, нищо не намалявам, това сега ще отмине за 3 месеца. Но в един момент, като ти свърши оперативния кеш, и имахме неприятни моменти с това да се наложи да освобождаваме хора, но пък точно тогава се родиха и новите лидери на хотела, които в момента го, как се казва, го управляват, защото те бяха хората, които ни казаха, окей, момента е труден, но Ние сме тук. И съответно удържахме. Но си беше доста така, доста неприятно. Имало е моменти, в които хотела буквално е заключен и се натискаш звънеца, за да влезеш. Вау. Тогава баща ми слизаше всеки ден да окуражава хората и да дига духа. Но си беше трудно. След това рестартирането след COVID също беше много трудно, защото бяха изгубили тренинг. Нали. Бяха се до голяма степен демотивирали. Нали. Колко човека работят в този хотел? Аз не мога да си представя. Ами колко? Ще те подведа ли? Да кажеш, първо ще те излъжа, ама... Едно 100 човека работят сигурно. Нещо такова. И на вас главният ви офис е там? Да, сградата е с така нареченото смесено предназначение. Половината е офиси, половината е хотел. И единият етаж от офисите сме се разположили. А всичките 12 фирми в... Не. Част от тях, нали, примерно Новотела си има долу администрация на техните етажи. Да. Училището си има отделна администрация. Нали. Има хора по различни локации. А добре, за училището? Как стана това с училището? Това пък е толкова дълга и нелепа история, че няма на къде. Разправя, че някой ви бил прецакал с пари. Ами, може и така да се каже. Там историята е, че всъщност училището е основано преди пак 30 на години от двама американски мисионери, господин и госпожа Мънсей, които идват с извинения или без извинения, да свалят маймуните от клона и да разпространяват американската култура, което няма лошо до някаква степен. Така и си основават Американо-английската академия и дълги години са били под наем, са такъв наели един етаж в едно училище в Дружба. И в един момент не катават достатъчно парички и имат достатъчно желание да си направят тяхна сграда. Единият племенник е архитект, прави един чудесен идеен проект, съответно с който започва да ходят по строители, нали, т.е. правят си търг.
Само че с тези картинки не се строи, нали, смисъл. Да, с идейни проекти не С става. идейни проекти е по-трудничко, трябва технически. И Става с идейни проекти. така, и баща ми тогава им предложи, нали, понеже е някаква различна, как да кажем, дейност от молове, Да. къщи, нали, хотели, мотели и т.п. подобни, нали, все пак образование. Тогава още не знаехме какво значи американско образование. Нали, да им помогнем, в смисъл про-боно, да им направиме, нали, да им довършиме проектите, да им изкараме технически проекти, така нататък. И те нормално хората... По-бърно да им завършат проект. Имаме си архитекти, що па да не го направят. И нали, в крайна сметка те затова избраха нас като строител. Така, и почваме ние да строиме, пък за да може, защото знаем, че те трябва да вземат кредит, но затова трябва да самоучастие, тия 40%, дето ти разправях преди малко. И строиме, за да го наберат те това самоучастие, но в един момент се оказва, че те не могат да вземат кредит. Първо, защото обикалят банките с това албумчето с картинките, което банкерите много не ги трогва. И най-вече, защото до сега съвсем не са работили на светло, което също не е любимо на банките. Да. И нали, баща ми и съдружника му бяха изправени пред избора дали да ги забравят тия пари, има примерно 4-5 милиона, нещо от сорта сме вложили нали, тогава, или да им станем съдружници. Има и лева, да. Евра са много. Да. Лева. Нали, дали или да им станете съдружници, т.е. като им изкупиме част от нали, фирмата и съответно те с операция нали, постепенно да си откупуват и нали, ние да сме такъв тих партньор, така да го кажем. И правиме го това, нали, още взето много бързо си организирахме един търг с 3 банки, нали, взехме кредит и нали, довършихме сградата. И идеята беше след това те да си управляват като оператор, като си го представяхме както Сакора. Само, че се оказа, че американците си мислят, че където стъпват, независимо в коя държава се намират американска земя, и се оказа, че са не до там законни, не до там изрядни, не до там това и онова. И така една година имахме доста интересни, да кажем, съвместно управление нали, на училището, докато в един момент нали, баща ми той и нали, съдружника му, те не могат да си така позволят да имат нещо, което не е законно, нали, защото ние не правиме така. И в крайна сметка предложиха, самата госпожа Мънси вече беше, например, на 85 години, нали, доста възрастна. Предложихме на синовете и дъщерите й още така някаква сума, за да го изкупиме цялото и нали, съответно да си я приберат и да си я гледат в Америка. Да. И общо взето така и стана и така придобихме цялото училище. Като даже една година имах удоволствие да съм административен директор. Да. Най-лошата година от живота ми. В твоя живот? В моя живот. А за училището как се отрази това? Не, за училището му се отрази чудесно, защото аз съм административен директор, не съм академичен. Тогава щеше да е много лошо. Да. Защо? Чакай, лошата година в живота. Защото нищо не разбирам от... Нема вино, нема туризъм, нема... Да, няма проблеми. Там общо взето е доста да кажем, предизвикателно, тъй като когато говориш с някой за бизнес, нали, правиш нормални срещи. Какво може да се обърка? Да закъснеш за срещата, да не си напишеш имейла, нещо да отофташ, колко да го отофташ. Докато в училището става въпрос за децата на хората. И по принцип не можеш да си позволиш да отофташ каквото и да било, защото тази една година в 4-ти клас на това дете няма да му се върне. Никога. И там отговорността е огромна, нали, тъй като става въпрос за деца, за тяхното развитие и не е много удобно да не знаеш какво правиш. Но аз се занимавах с транспорта, с храната, бях дълго време ръководител движение всяка сутрин. Също така се занимавах с... Ръководител движение, само... Занимавам се с транспорта на училището и се почва сутрин. Моето дете го взеха, моето дете не го взеха. Автобуса закъснява. Лелката му се казала, еди какво... Ти с такива неща ли се занимаваш? С такива се занимавах. И с такива неща? И с такива. Да. Ма ти какво си мислиш, че да си смисъл, като ти пише пред името директор, менеджер или еди какво си, как си я представяш тази работа? Мислим, просто защото може би някой, който ни слуша, нали си представя, че да си директор, не се занимаваш с такива битовизми, нека така да го нарека, нали? Напротив, директора се занимава с абсолютно всичките битовизми на всичките битовизми.
кой служител се е разболял, на кой детето му се е разболяло, на Кой коя на кеф, кой не е на кеф, кой се жена му сърди. била на кеф сутринта. Това е много важно, Да, нали? до такива битовизми, нали, Да, се стига, нали, така. абсолютно. Кой се е напил с нощи, нали, така. Да. На кой детето му болно, на кой шофьора, защо днеска пропуснал 5 деца да вземе. Тия неща не трябва да ги спестяваме, защото това е работа, това не е просто административна работа. Абсолютно, Тя е и работа с много комуникация. И с много хора, и то най-различни, нали. Това с времето така някак си установих, че го мога, нали, да съм такъв, да имам добър рапорт с хората, нали. Явно ги слушам, кимам там, където трябва и ги гледам, нали, както. Така че да ги успокоява. Това, между другото, точно някакси го разбрах и може би ми се случи на училището, като бях, защото бях душеприказчик на всички, аз ги наричам отчаяни съпруги, но да кажем дами, които нямат много занимание, освен децата си. При тях малки проблеми, нали, в техните глави ескалират до много големи и буквално трябва да си им психоаналитик. И сутрин бях ръководител движение, след обед обикновено бях, нали, на няколко дами, първа, втора, трета, успокоявам ги, всичко е наред и деня приключва. Аз само попитам, тия неща грозни ли са долу такова? Може ли да ги преместиме? Кои? Те не се виждат, окей. Добре, а училището в момента си функционира? Да, функционира си, има над 200 деца, там административен... То е частно. Добре, да, само да отворим една скоба. Това е частно американско училище, от което... Не само, то е, нали, да не чакай, че това е много такава тема. В България не може да има училище, което е изцяло американско, турско, индонезийско или еди какво си. Има само 3 такива, които са по специална спогодба между правителствата, така че ние си имаме и българско училище. Нали, имаме билингвална програма, която е така създадена от нас, но си е абсолютно легална, лицензирана, ако щеш, по-скоро там се нарича акредитирана. Даже преди няколко седмици всъщност ни мина акредитацията. Трябва да ми изпратиш няколко снимки от училището, защото ние му отделихме време. За мен това беше много интересно. Имате ли някой друг такъв проект, който е свързан с образование? Един е доста, в смисъл, един ни стига. Така че един е доста. Един е много. Един е много. Един е стига. Добре. Сега, тук вече стигаме до Окол Лейк парк. Нали, в смисъл, знам, че прескачаме супер много процеси, знам, че прескачаме супер много неща. Ти каза, нали, супер много за лидерски умения, каза супер много за комуникативни умения. Баща ти според тебе лидер ли е? Както се казва, от 5-то ниво. Виж пилотаж. Виж пилотаж, абсолютно. Това е една много готина книга, която много ми даде... ще се казваш точно лидерите от 5-то ниво или нещо от сорта, ще ти я изпратя, за да мога да покажеш. Но лидер от 5-то ниво означава човек, който не само лидира процеси, лидира хора, ами създава лидери. Нали, това е важното, да можеш да делегираш отговорност и да виждаш в хората повече от това, което те виждат в себе си и да ги развиваш като лидери, хора, личности, което всъщност баща ми прави всеки ден, даже и с мен, и с нас. Откъде има толкова нерви, не знам. Те лидерите трябва да имат повече от всичко. Нерви като корабни въжета. Да. Не само нерви, и чувство за хумор повече от всички. Да. И нерви повече от всички, и въображение повече от всички. И ще... Не говори глупости, ще го излъчват в топки интернет. По-големи от всички. Да. Това е така, абсолютно. Ще го махнем. Защо не го махнем? Няма да махнем. Стигаме до Окол Лейк парк, където наистина там трябва да имаш много големи топки. Разбираш ли, смисъл, там вече е някакво... И сега тук това, което е важно да се отбележи, може би е, че този проект е като този проект в Новотел. Не, в смисъл такъв, че вие сте инвеститор. Добре, нека да ги минем всички такива. Вие сте девелопър. Това означава човека, който създава идеята и всъщност, нали... Чия идея е? Не баща ми да. Добре, окей.
Значи този процес по така наречения development, както той му вика, е много непознат като цяло. Всички си мислят, че те сградите просто в смисъл някой архитект започва да им прави архитектурата и след това някой строител започва да ги строи. Но всъщност някой първо трябва да измисли каква да е сградата, каква да е нейната функция. В смисъл, какво ще има в нея, какво е подходящо да има в нея, какво ще работи. Нали? Това е така наречения development или development, както казах, че той му вика, нали? Който всъщност е много важен, защото ако изстреляш ракетата накриво, знаеш, че след това трудно можеш да я изправиш и нали, да ти се получат нещата. Нали, ето, примерно, ако говорим смисъл за Новотела, там, понеже още не бяхме толкова ербаб, така да се каже, там си наехме такъв хотелски консултант, нали, който направи този нали, development, който започва с проучване за приложимост, нали, в което има проучване на локацията, проучване на пазара, проучване на конкуренцията. Нали, той си има си една много такава, как да кажа, сложна първоначална работа, нали, на проучване и концептуализиране, за да можеш да дадеш задание на архитекта, нали, след това то да се превърне в задание към строителя и съответно нали, това нещо след това да стане опериращо и живо нещо. Това е скъпо, това звучи скъпо. Да платиш на такава консултантска фирма да ги направи всички тия първия път беше така, сега вече си го правиме ние. Сами. Абсолютно да. Видее ви се скъпо и викате, вие си го... Ние си го можем. Ние си го направим. Знаеш какво казваме в Самоков? Път ще ми каже. Он на мен няма да ми каже. Да. Аз сега ги им кажем на зид. Първо има development. В този development с всичките тия анализи, всичките тия неща, които тук що ги спомена. Да, окей. Така. След това имаме проектиране. Добре. След това имаме строителство и операция. Да. Проектирането е идейно и след това архитектурно и след това... Първо имаш, нали, може да имаш някакви концептуални проекти или дизайни, след това идейни, след това са технически и след това работни. Добре. Строителите строят, лееш бетон, както обичат да казват зелените, бетонираш, строят в язовира. Това е едно от заглавията, които най-много ме изкефва. Аз много искам после да отворим. Аз това си го имам нали, в главата, като цяло хейта, как го поемате и какво от хейта най-ново е такова. Му стигат само да минем процесите, нали? Development, след което има проект. Проектиране, след това строителство и след това операция. Добре, сега, тук вече като стигнем на операция. Ние с тебе се виждахме. И ти ми разказваше, нали, колко много, така да се каже, външни изпълнители ще оперират, нали, по най-различните структури, нали, в комплекс. И сега, за да можем да влезнем вече в комплекса, нали, да разказваме за комплекса, най-добре е да видим от месец октомври, нали, 2023 година. Между другото, те пускат всеки месец до каква степен се е развил проекта, видео, дрон и така нататък. Това е от месец октомври. Тоест да, това ни е последното. Да. Сега следващото ще го снимаме другата седмица. Така, това ни е довеждащия път. Така, сега за довеждащия път, тук е интересно... Да, какво ще кажеш? Да разказваме ли само? Да, разказвай. Да разказваме. Интересното в този проект е, че всъщност той е егалитарен. В смисъл, той не е елитарен. Това не е проект, в който само някакви богати чичковци, които играят голф, ще могат да ходят. А той е за всички нас. Той е какво каза? Егалитарен. Елитарен е, когато е за отбрана група, някакви специални. Егалитарен е, когато е за всички. Нали, въпреки, че голфа не се води много така масов спорт, но имам амбицията да го направим такъв. Как се казва, след 10 години мисля, че ще има доста голфърчета, малки деца в Самоков, защото това ще ни бъде специален фокус. Но всъщност цялата инфраструктура, която ние проектираме, изграждаме и за наше удоволствие финансираме, всъщност ние след това я отдаваме за ползване. Нали, улиците са ни публична общинска собственост. Така че те са общодостъпни. Всъщност Окол Лейк Парк не е някакъв затворен комплекс, не е някакъв ваканционен комплекс, ами то е разширение на село Горни Окол. Даже ако, как се казва, нямахме в началото една така доста, как кажем, by the book маркетинг директорка, нямаше да се казва Окол Лейк Парк, който на всички ни е
доста купешко, нали, но просто тя така го измисли, така си Как остана. ще се казва? Ми Окол. Ние Окол. винаги сме казвали, че всички ще ходим на Окол, ще работиме в Окол и нали, мястото всъщност е определящо. Нали? Добре, че така имахме благоразумието да не го Добре, кръстиме. това за всеки ли е, кажи? Ами... Това не е елитарно, това е за... Ами, гледай сега, цените, на които ги продаваме, тия къщи са доста под пазара в София. Да. В смисъл, сега няма да говорим такива работи. Има Не, ги в написани цифри- на сайта. Да, написани са на сайта. В смисъл всеки може да ги види тия неща. Абсолютно то всеки да. може да ги види и нали, цените, на които ние строиме, са по-ниски, отколкото в София се строят кооперации на БДС. И се правят всякакви, как да кажем, чудеса и чудеси. Да. Нали, сега в никакъв случай не мога да кажа, че тези къщи са ефтини, но в смисъл съвсем не са нещо свръхестествено. Да. Както и нали, ние освен тези къщи имаме и редови къщи, които пък са съвсем нормални и мога да кажа, че са твърдо под пазарните цени в момента в София. Ама то тук това изречение, нали, по някакъв начин бъгва хората, нали? Защото като казваш, нали, те са и на подпазарните цени, извън пазарните цени и след това добавяш София. Нали? Защото София, пазара, нали, е съвсем различен от Окол. Нали, примерно, защото ето аз сега примерно много горещо ви рекламирам пред едни мои приятели. Ето сега ти възпроизвеждам един разговор, отиваме на вечера. Не, само тия, които сме пробвали. Да, и аз каквото си искаш, бе, шегувам се. Тук идеята, като цяло, че аз седа, нали, разправям и им пускам видеа даже, и това, дето в шишошката снимахме при вас и така. И така, братле, много яко, много, зверско, нали, тако. И защото ние за такива неща си говорим, като се видиме, нали, също. Да, бе, не си ли говорите за чалга певици? Не, това ще да е интересно. И те такива, нали, ми казват, това за София е нормални, нали, така да се каже, цени на доста по-непривлекателни места. Но е в София, брат. Нали, смисъл, сега, тук това мислене да го разчупите, че това е всъщност измислям си в момента 30 минути или 40 минути, че от Люлин до центъра ще стига по-трудно, отколкото от Окол до центъра и така нататък, ще ни отнеме, някакво време, нали, примерно. И аз това, което си мисля, нали, е, че до известна степен тези хора, които си живеят в София, за тях, нали, излизам тия, които живеят в центъра на София, за тях излизането, нали, така да се каже, в периферията на София, а Окол ще се превърне в квартал на Самоков. Да, но в периферията на София, според мен. Няма да е винаги, нали, далече. Така. Да, той по-скоро, в смисъл, малко, нали, ваканционна дестинация, но достатъчно близка, че да имаш чувство, че си излезъл от града. Т.е. достатъчно далечна, за да имаш чувство, че си излезъл от града, но и достатъчно близка, за да не пътуваш 3 часа. Да. Но сега това за София, знаеш ли защо го казвам? Значи на първо място, нали, в Самоков, преди Самелион, такъв продукт не съществува, то няма с какво да го сравниш. Да. Нали, но ако сравниш цените, на които ние предлагаме с продуктите, нали, цените в Самелион, нали, на господин Георгиев, те са горе-долу сходни, защото просто толкова излиза. В смисъл такъв. Толкова излиза, нали, ние в момента и двата проекта сме на момент, в който трябва да го вържиш. В смисъл да не се скъса. Само една скоба. Самелион се прави, под изпълнението се прави от Маркан. Строителството, да. В смисъл ние го строиме като строител с възлагане. И ето Самелион също е един много качествен и хубав проект и просто толкова излизат. Да, блоенки, наистина. Но друго такова нещо в Самоков няма. И за това няма с какво да го сравниш. Защото добре, окей. Сега един директен въпрос. Колко? Какво? Колко по дяволите самоковци са дошли да те питат за цени и да гледат къщички? Двама-трима. Двама-трима. Което аз го броя за страшен успех. Това е страшен успех. Да. Смисъл, наистина е страшен успех. Добре, аз очаквах да кажеш по-малко, но... Не имам предвид, че това е нормално самоковци и сме свикнали да си купиме парцел, да си строиме самички, нали, да викнеме
Гошо, Пешо, приятели и ала-бала, както се правеше до сега. Кофтито е, че тази система, да не кажа схема, нали, тя Вече не работи. тя много не Вече не работи, работи. просто защото и Гошо и Пешо не работят, нали, по този начин, а и то не ти излиза по-евтино. В смисъл, тук големия, как да кажем, нещото, което стопира хората в мисленето, че ти им казваш крайна цена за готов продукт. Да. Защото никой, който си строи къща, първо си купува парцела, след това си прави това, прави онова, никога не си събира всички разходи, да си тегли чертата и да си я раздели на квадратура, да види колко му излезе на квадрат. Да. Защото когато го направиш, много започва да те боли главата. Защото виждаш, че жестоко си се прецакал. И освен това си станал роб на тая работа. Само да ти кажа нещо. Ние с Шошо сме го сметали. Така. Искаш ли да ти кажем? Колко излиза? Толкова излиза. Не, наистина, честно. Толкова излиза. Сега, самоковеца. Добре, не е самоковеца. Примерно човека. Нали такова, седи и казва. Самоковци ора ли са, бе? Да. Аз защо не тръгвам сам да си правим къща, нали такова, защото гледай какви са ми приятелите. Богомила, она не мога мъкне, не мога да такова, нали? Шошката, той е постоянно заед, нали такова, не мога да се занимава по продукции, по снимки, нали такова. Но като го теглиш, нали, като теглиш чертата, горе-долу, нали, плюс-минус там е ни 60-70, толкова се излиза. То нали се сещаш, че ти много от нещата 60-70, не ги знаеш колко смисъл. Да. Все пак работят за този проект някакви хора. Но времето не излиза 60-70. Да. Времето не излиза нито 60, нито не излиза. Нервите и така. Но това е, да. Но сега, примерно, хората, я на него ке му давам всека година такса. Подръжка. Подръжка. Я не моля си го окосим. Ма ти можеш, специално при нас в двора ти нищо не ти казваме да ти правиме без да искаш, но общата среда, нали, трябва да я поддържаме. Това е една от, нали, смисъл големите идеи за този проект е, че всъщност средата възпитава. В смисъл, защо всички, нали, айде не всички, да не генерализирам, но много хора, знаеш, нали, тук са склонни да си хвърлят буклука, но като отидат някъде по Европата, нали, никога не го правят, защото там има ред. Нали, много хора казват, той е заради глобите. И не заради глобите, защото никой друг не го прави. Докато нали, тук е малко по, как да кажем, все още има хора, които го правят и се стимулират един друг. Наоколо целиме в смисъл средата да възпитава към нещо хубаво, да ти е приятно да си там и да ти е неприятно да си хвърлиш хартишката, просто защото е хубаво и не искаш да го разделиш. Да възпитава кой? Тия хора, които могат да отидат там да си купат къщички, ама всеки може да имат ли нужда да бъдат превъзпитавани? Не, гледай сега, в около това е големия номер, че всъщност това е отворено място, където ти можеш да отидеш, да се разходиш по улиците, да седнеш, ако щеш, да изпиеш едно кафе на руфтоп бара, нали, което не е милиони, нали, в смисъл да се насладиш на средата, да хапнеш един обяд или една вечеря, като хотела е 5-звезден, да кажем, нали, ще кажат хората, там е много скъпо. Но в центъра ще имаме и други заведения, нали, неговата идея ще бъде точно такава, даже да се дигнеш от София, от Самоков, да се разходиш по панорамния път, да си хапнеш, да си направиш един хубав обяд, да си спиеш едно хубаво кафе, да си напазаруваш хубави зеленчуци от фермерския пазар и да си отидеш без да нощуваш там. Но идеята е да има среда хубава, в която отиваш, разхождаш си и ти е кеф. По примера на това, че не всички италианци могат да си позволят да карат Ферари, но всички италианци са горди от това, че Ферари е италианска марка. Добре, на кой беше тази мисъл? Тази е пак на баща ми, най-вероятно, да. В смисъл, то вече мислите ли се, защото като го повториш хиляди пъти, в смисъл сега моя ли е, негова ли е, на някой друг. Не, ме впечатлява това, защото наистина според мен самоковци трябва да бъдем горди. Мене ме кефи това като идея. Не само самоковци, въобще българите. Ние сме някакси особен вид нехилисти. Този проект, мислиш, че на българско ниво също ще е бумбаклап. Ще е мега. Да. Абсолютно. Добре, окей. Как се казва, само да стискаме да вършиме, понеже се вика... Има зор и може да си фърлиме костите там, но да, не, този проект ще има магнитуд не само на българско ниво, на ниво Балкани, ако щеш и на ниво Европа, според мен. Успех, наистина. Това наистина е много е мащабно, много е глобално. Добре, ако кажем
Извинявам се, ако кажем, нали, че проектът е започнал преди 2 години, примерно. На 1 август 2020 беше първата копка. Тази снимка с двете бутилки от тогава. От 1 август 2020. Значи на 3. 2020, да. Значи на 3 и малко, да. 3 малко. 21, 22, 23, да. Той по план ли върви до тук? По план силно казано, но предвид това, че само извънземните не са дошли, мисля, че се движиме доста добре. Нали, COVID, и наводнения, земетресения, всякакви кризи на пазара, политически кризи, ако си спомняте, няколко пъти имахме служебни правителства и какви ли не неща. Общо взето, трябваше да сме отворили март тази година, но се надявам до година, някъде март, април, май, юни, да успееме. До година? До година, да. До година. Което пак мисля, че за такъв огромен проект е доста, извинявам се за хубавата българска думичка, доста fair enough. Доста нали, fair enough, тъй като той е една много сложна къщичка от карти. Нали. В смисъл, имаме много инфраструктура, хотела, голфа, къщи. Тъмън го закрепиш от едната страна и той изпусна от другата. Закрепиш от там, нали, изпусна от нова страна. Добре да ти казваш, нали, че това е само за строителството, а вече за влизането в експлоатация, нали, колко хора ще трябва да бачкат, нали, колко хора много силно се надявам, че самоковци ще се запалят малко повече по операцията, отколкото по строителството, че по строителството много не се вдъхновиха. Вие разчитате по някакъв начин, че самоковци ще дойдат да работят там. Искате? Разбира се. Аз лично имам амбиция да станем най-топ работодателя в нашата околия. Повече от Пешко? Сега не... Те така да ме поставяш такива ситуации. Не, смисъл като цифри, защото той има 450 човека, които работят там. Като цифри ти говоря, а не като... като цифри, може би няма да стигнем чак до там, но 200 човека работят в хотела, 50 на голфа, 50 ще работят в пропърти дружеството. В смисъл... 300 човека. Да кажем. Но, айде да кажем, да не се сравняваме с господин Георгиев, нали, тъй като той има производство. Нали, да кажем, че ние сме по-скоро в сферата на услугите, където... Сега не знам, да и производството е доста трудно. Нали, те всички вече искат да са IT-та, нали, никой не иска да работи с ръцете си. Нещо да пипат друго, освен клавиатура. Нали, но да, аз имам преди, че искам да станем топ работодателя в нашата околия, най-вече на тема туризъм. Защото като изключиме 2-3 добри примера, не мога да кажа, че колегите са много коректни. В смисъл, чисто като възнаграждения, които дават, чисто като условия на труд, чисто като отношение. Може да кажеш 2-3 примерите. Може да ги дадеш за пример. Сега не искаш. Не, добре, окей. Аз... защото това е положително нещо, ти не кажеш, нали, ама като кажа, тия двата са положителните, това значи всички други са отрицателни. Нали? Аз лоша дума за колега независимо дали е в сферата на строителството, образованието, туризма или каквото и да било, никога няма да каже. Тоест ти лоша дума за никой не може да каже. Огромно уважение имам към всички, но дето се вика, черните овци си се знаят кои са. Добре, аз това, което виждам в Окол, наистина, как се казва, грандоманско. Може ли баща ми е малко грандоманче, да. И тази грандомания, нали, по някакъв начин, наистина, аз ето сега, примерно, по време на избори за кмет на Самоков. Да. Много се спрягаше Окол. Така ли? По един и по друг начин. Нали? Защото сега, примерно, единия кмет казва, да няма достатъчно инвестиции. Другия кмет казва, нали, чакай сега, има инвестиции. Нали? И според мен тази инвестиция компенсира за много е голямо. Нали? В смисъл, който не е който не знае. И пък има хора, които, примерно, казват, мене пък какво ме грее, че Окол такова. Не можеш да се сгрееш, ако искаш, нали, ако ти е студено, нали, можеш да се сгрееш, защото възможности ще бълват от всякъде. За всякакви хора, нали, за всякакви експерти. Аз това нещо, тук и на младежите го казвам, нали, че сигурен съм, че ще ви трябват от графични дизайнери, нали, до... Хигиенистки се наричат. Не е срамно. Да.
до хигиенист, нали, всичко. Сервитьори, бармани. Бармани, аниматори, бодибилдъри, спортисти и всекакви, нали, Да. такива. И сега има нещо, с което този, така да се каже, обект, грандомански, се отличава от другите Така. обекти. И то е с нещо, дето ние го знаем като нещо много снобарско. Да. Какво е? Зелената повърхност, наречена Не голф знам, игрище. Да. Да, това също е много интересно с точно тази, как да кажем, перспектива към голфа. Това според мен е някакси съвсем умишлено. Другите голф игрища го направиха и наложиха във времето, че голфа е спорт за богати чичковци, а той всъщност е един от най-масовите спортове, защото можеш да го практикуваш самичък, т.е. можеш да отидеш за 2 часа да изиграеш една деветка, без да имаш нужда от още 8 човека. 9 дупки. Голф игрищата са 18 дупки, първата деветка са първите 9 дупки, втората деветка са вторите 9 дупки. Т.е. можеш една деветка да изиграеш за 2 часа, което не е скандално дълго време. А също така и чисто инвестицията в екипировка пък съвсем не е скандална. Нали? Голф е много по-евтин спорт от ските, от колелата и от каквото, в смисъл, почти от всичко. Нали? Там можеш да имаш клубове за 100 лева, измислям си, но порядъка е такъв. За 100 лева може да имаш и за 1000, може да имаш и за 10 000. Но почвайки, инвестицията в някаква екипировка не е кой знае колко голяма. Отделно, аз така, понеже прекарах 2 месеца в рамките на нашата предпремиера на голф игрището, то па не се оказва и толкова скучно. Така Не. че... Не се оказва скучно, ли? Да, даже ми стана интересно. В смисъл на мен е очевидно, че ми влиза вече. Я да видим колко е интересно. Ма не, аз не съм започнала. Чакай малко сега. Имаме едно предизвикателство за тебе от младежите. Ние сега имаме... ще ти предложим... Чакай аз да стана, за да може да имаш пространство да действаш. Аз сега искам тук да те помоля... Чакай да си събереме тази бутилка, ти че да тя ни покажеш, е важна за нас. Един първи... Значи, видяхме как се сипва вино, видяхме как се дегустира вино. Това съм по-добра. Дай сега да видим, можем ли така да кажем, трябва да дойдеш ето тук. Така. И сега предизвикателството е следното. Не съм много сигурна как се държи това. Да. Там. Има ли ни на цял ръст? И сега, тук сме двамата на пангара. Играта е следната. Така. Удръж ти, ако вкараш, не отговаряш на въпрос от младежите. В твой интерес е да вкараш. Добре. Аз се удрям и ако не вкарам, трябва да отговоря. Така. На същия въпрос, на който ти би отговорила. Сега, само да си подготвя въпросите. Не знам дали, как се казва, ти е важно да ти кажа, но това ще бъде абсолютно първият ми удар. Много ми е важно. Чухте ли го това? Абсолютно първият ми удар. Никога не съм го правила. Може път да се окаже някакъв скрит талант. Знае ли се? Не ми може, да. Некой изпратил ли ми е въпросите? Почтенския гълъб дойде ли? Да. Сега. Така. Твой интерес е да вкараш. Не те заплашвам. Просто ти казвам. Да, знам, но не ти казвам. Това ще ми е абсолютно първия удар, така че даже не съм сигурна, че го държа както трябва това нещо. И не съм на подходящите обувки. Измъкна се. Добре. Айде. Добре, окей. И аз не знам дали го държа правилно. То и няма и особено значение, защото ще си отговаря май. Добре, окей. Ама за да не съм само цялото нещо... Гледай сега, това е отвратително. Добре, разкажи ни за най-засрамващото ти преживяване от детството. Боже... искаш ли да ти разкажа? Айде, нищо, че я вкарах. Айде, кажи, да. Понеже веднага ми... Веднага ли ти диде? Веднага ми диде. Значи най-засрамващото ми, в смисъл, ама тотално потресаващо, защото след това разказвам 1000 пъти на 1000 различни места и как си пътуваме, нали, казах, че баща ми е от Разлог. Пътуваме си към Разлог. Баба ми е в средата, аз съм от едната страна, а сестра ми Танюшка е от другата.
При което на мен ми става лошо. Мгм. И тръгвам, или не, сестра ми е в средата, аз съм до нея и баба ми е, примерно, най-отясно. И на мен ми става лошо и започва да ми се повръща. И тръгвам, нали, през сестра ми да търся някаква помощ и подкрепа и най-вече пликче от баба ми. Да. И повръщам в скута на сестра ми, която прекара остатъка от пътуването ето така и не ми говори, може би, доста време, но Да. това се разказва многократно в нашите семейни, на нашите семейни събирания. Аз отивам на училище. Това беше един от малкото пъти, в които цялото внимание беше насочено само и единствено към мене, ама не от един клас, а от всичките класове. Защото ни бяха събрали в физкултурния салон и започват да четат, нали, така да се каже, произволни извадени писма за 8 март към майки. Леле, май. Нали. И аз там бях написал, нали, нещо стандартно от сорта на обичам те, мамо, благодаря ти за всичко, което си направила за мен, благодаря ти, че ходя на училище. И накрая писмото свършеше с бич Горго. Това твое ли е? Това го знам. Ти си го чувала това, нали? Да, това съм го чувала. Кажи честно. Не, това е моето. И Боже, всички започват да говорят в цялото училище, нали, за това писмо, разбираш. това го знам по някаква причина, абсолютно. Да, ама не знаеш, Ти че е не знаех, че това ти си легенда, Да, значи. аз съм легенда, често си казвам. Бич Горго. А ние това въобще не сме го. Да. Да. Окей, трябва пак да го направиш. Ние не вярваме, че първият път го вкараме, Рочи. О, Боже. Прочета ли? Да, Не знам. аз съм готов да Така. ти задам въпрос вече. Ама ти държиш доста. Не дете от рай коленцата, ала баба, сега не ти казвам. На тези обувки. О, греда. братле, това беше толкова яко. Може би по... Искам Айде. аз, искам Оп. аз. Добре, аз Аз ти този път казвам, че тая работа не е чак толкова скучна. аз не си го представях да е толкова забавно, наистина. Не силно. Щеше да стане. Да. Окей. Тук имаме друго топче. Разкажи ни за най-бруталното ти напиване. Боже, да то не е само едно. А тук ли е било? Не, тия тук не бяха толкова брутални, защото ние бяхме малки. Плюс това баща ни взимаше в 1:30. За което си представиш, ти излизаш в 8 и до 1:30 трябва да си се напил, изтрезнял и всичко там, което си пожелал да направиш. Но в 1:30 трябва да си трезвен като кисела краставичка, изпънат, нали така, добре, да не миришеш на цигари, на пиене, на нищо, дъвки, да си жабуркал и да си в топ форма. Така че тогашните ни напивания не са били толкова брутални, не сме били по-малки. Да. Но вече по-натам нещата много се крупяват. Да. Не, имали сме много смисъл, то всякакви смисъл. То не можеш едно да разкажеш, даже не мога да се Така ли сетя. отпушваш? Не. Не, ама ние си пиваме сега от само, Да. сме Да. най-различни случки и ситуации имало. Сега интересното е, че даже брат ми беше ония ден на гости и казвам, че той е първа година сега студент. И си викам, аре бе, ходили по дискотеки, нещо ула, и почва да ми разказва тая, оная. И с така доста голям интерес детето ме гледаше, защото аз съм ходила по всички и ги знам всичките. И чалга, и такова. Чалгите много не ги харесвам като цяло, но то в някакъв момент се достига до там, защото ли трябва да си ходиш самичък или просто отиваш с компанията. Вкарай една най-накрая де. Не мога. И по София си се... Да, то ние до ден днешен си излизаме. Да, браво. Но дет се вика вече тези, които са безкрайно студентските и младежките. Знаеш как се позна, че устаряваш? Кажи. Пиенето през седмицата не ти понася. Пиенето през седмицата не ти понася. Нищо възрастно няма в нас. Да. Ние сме си топ. Абсолютно. Това само ме успокоява. Естествено как. Най-бруталното ми напиване на мене беше един гуше на рождение му ден. Пак гуше. Не, па да. Горго. Да, Горго.
Това се помня, че ти я знаеш. Да. То се разпространяваше цялата... Има много ясно. За моя ембарасинг момент знае цялата гимназия. Абсолютно. И целият град, според И целият град, според мен. А за твоя ембарасинг момент знае само твоето семейство. Сега и тук и повече хора ще разберат, но да кажем, че... Да. Въобще нищо особено, просто спах 2 дена. Да, няма нищо особено беше. Аз ставам много сладък, като се напием. Да, в смисъл съм си супер такъв, че братле, и аз зато не е. Тоест не си типичен самоковец. Не, нищо да общо. буйстваш, да се пиеш. Не. Точно обратното. Ставам супер много обичам всичките тако. Не промотираме пиенето в момента. Да. Уважаеми младежи, това, което искаме да ви съобщим, е, че ние не промотираме алкохол. Алкохол води до зависимости, а зависимостите водят до последствия, които вие не искате да се сблъсквате с тях. Точно така. Понеже ние вече сме се сблъскали и его вече не пиеме, само бачкаме, като мръсни животни сме. Абсолютно. Бачкаме нон-стоп 24/7. Между другото, Чакай да дадем тук на тази тема, според мен е важно да дадем някакви съвети като по-възрастни, Да. как да се оправят от това, като смисъл, кое е най-великото ти напиване, как се оправи от него. Спах 2 дена. Спа 2 дена. Спах 2 дена, честно. Нищо, 2 дена спах. Ти за активния въглен знаеш ли? Не, какво е това? Как активен въглен на хапчета? На хапчета? На хапчета, даже може и преди си легнеш или на другия ден, като ти е много лошо. 2 активни въгленчета минават, събират всичко. Всъщност, Стефи каза за активния въглен във вторник, нали? Да. Това е топа. Това е абсолютно топа. Работи. Както и прибираш се. Всичко се върти. Лягаш на леглото. Тавана продължава да се върти. Изкарваш единия крак през леглото и стъпваш на земята. И застопоряваш. Заземяваш се. Това е много важно. В смисъл, тези неща младите хора трябва да ги знаят. Защото така или иначе няма да ни послушат, да не пият. Да. И ние не сме не слушали. Неудобно, нали? Ние не сме слушали, но е хубаво някой да има да ти така каже как да превъзмогнеш тези тежки моменти, понеже те не са приятни. Тия победи тази игра. Искам да ти кажа, че... Там биеш. Стига. Добре. Благодаря ти, но това беше една Това страхотна... като 2 вина ми даде да пробвам. Не познах нито едно. Обаче гледай, тук в кара... Да, бе, човек, не ти казвам, една града има абсолютно си първия. Така, връщай разстановката. Ти искаш да кажеш, че правите един от топ голф комплексите и още не се играла голф. Да. Когато въртиш кръгчета с бъгито... Добре, аз сега да те питам. Аз ще го правя. Аз сега да те питам. Ти там ли ще живееш? Естествено. Естествено. Имаме си нашия парцел за нашата семейна резиденция Каназиреви. Само искам да протестирам в този момент, защото моите чаша я взехте. Ама и храната, ако мога да ни върнете. Ади, обичаме те. Ади, благодариме ти. Много хубаво. Скоро ще дойдем на гости. Да. Гараж 88. Много любимо място. Там ще живеете. В Гараж 88 ли бих искала, но черния ми дроб няма да издържи. Иначе имам така желание. Разбира се, сме си избрали парцел и имам специална концепция за него. Тъй като на него ще направим нашата семейна резиденция Каназиреви. Те сестра ми и брат ми са малко неблагонадежни, както им казвам в това отношение. Добре, и? Така, където имам така една лека подличка концепция, да си живееме с нашите, така че като си проимат внучета да си ги гледат, а пък аз да си гледам тях като устареят. Да. Но така да бъде направена къщата, че когато искаме да сме заедно, да сме заедно. Когато не искаме, всеки да си има свое собствено пространство, но трансферът на децата от мен към тях да става много бързо, а връщането да е по-трудно. Добре, те имат ли внуци? И нямат още, за съжаление. Нямат. Но искам да имат. Като те питах как разпускаш, виждаме тук на някакво снимки, че караш колела. Да, карам шосейка като цяло. Ми е най-любимото. Шосейката като цяло е най-висшия мазохизъм. Нали, обикновено тръгваш с маунтинбайк, минаваш през няколко вида и финишираш с шосейка. Да. И вече
изплискваш ли гена съвсем. Ама като кажеш маунтинбайк, ти си карала си маунтинбайк Да, започнахме от маунтинбайкове. и след това мина на шосейка Да. и изплиска легена. Да, тотално. Значи шосейкаджиите, има само едни по-големи психопати от шосейкаджиите, те са триатлонистите. Те наистина са доста особени хора, така ще го кажа. Сега ти да не се разстрои, че не вкара нито едно топче. Не се разстроих за нито едно топче. Замислих за се на храната. като цяло, как хора като тебе, по начина по който се случват нещата, съществуват нещата, развиват се нещата и така нататък. Как хора като тебе си разпускат и как хора като те, които им е много напрегнато ежедневието, нали? И има изключително много работа с хора, супер много процеси и така нататък. Аз примерно съм много прост. Ние това и с Влади сме си го говорили, нали, кой как си разпуска и така нататък. Той примерно слуша музика, нали? Да. И ние слушаме музика, но и така нататък. Но на мене ми е работа вече. Да. Защото като правя събития, първи време ми е вече не стигам на... Трябва да търсиш други начини. Да, трябва да търсиш други начини, но в интерес на истината това да се случват супер много неща едновременно, супер много процеси едновременно, по един и по друг начин ни изморява. Да. Не. Толкова не ни изморяваше. Да. Щехме да сме безсмъртни. Абсолютно. Само на активен въглен. Да. Обаче, нали, то се изморя. И чисто продуктивността, нали, като цяло, на абсолютно всичките процеси, които независимо от това колко хора ботат за теб и така нататък, продуктивността, защото те черпат от твоите енергии. Да. Те пият, така ли е? Чакай енергийни вампири, да. Да, ама те пият ли от... Така ли е? Случвало ми се, но някакси има хора, които са особено талантливи в това нещо. Тези, които не са особено талантливи, някакси съм случила да не им го... в негативния смисъл. Не, той в много положителния, но нали, когато ти изпият енергията буквално, дали е положително или отрицателно, не е готино. Да, но ето, примерно, то е много важно ти да ходиш зареден. Да. Примерно, ти как представяш, нали, Лукол, ти как представяш къщички, ти как представяш на нея такова. То е много позитивно цялото това нещо. Поздравявам те, наистина, много е яко. Аз съм го виждал, затова да го казвам. Нали, много е яко, много е с страст. То се вижда, нали, че то си е реално нещо, на което ти супер много се кефиш. Абсолютно, да. И не съм руса брокерка. Не си рус. Какъв ти естественият цвят? Не, кистенява съм. Не, това е такъв термин руса брокерка, защото нали, като дойдат хората в офиси. И добре, сега вие ли ги предлагате тия къщи? Да, казвам, нали, не. аз. Викам, защо не, нали? Викам, аз съм русата брокерка в екипа. Добре, как... Малко. Това не е моето пиене според мен, защото ми е много силно. Добре, дай някой друго. Че е с това нещата или да, може и малко винце, въпреки че лимонада много ми харесва. Тя свърши. Ма не, това е твоето, няма какво да е няма ли какво да е друго? Добре, дай малко тогава. Има... Лед малко. Да, леч. Не бе, много ми се вижда силно. Няма кое друго да е. Искаш ли си ги смениме? Да. Ти да... Да свърши лимон. Да. Как? Искаш ли? Не. Да. Не, да. Да. Колко? Стига с бич горго. Имаме още. Няма с бич горго. Леле. Това като го кажа на сестра ми, просто ще се напика от смях. Как си почиваш? Напоследък не много, но не виж сега, когато имаш такава, как да кажем, когато работата ти е интересна и това, което правиш, го усещаш като значимо и интересно, нали, не чакаш да дойде 5:30 или петък, или да дойде, нали, ваканцията. Да, има моменти, в които вече ми идва и до тук, нали, тотално ми е нали, байгън, както се казва, но нямам този... имам класически бърнаут от време на време. Сега след шатрата си бърнаутнах как си трябваше. Тя шатрата колко време беше? 2 месеца. 9 седмици без почивен ден. 9 седмици без почивен ден, да, представяше пред най-различни клиенти.
Да. който отиде, няма никакво значение. Кой е, какъв е и така нататък, дали е голям инвеститор, купувач, пичага, голфър, не голфър, лотокол, гражданин, разсърдит или щастлив или такова. Да. Всичките ги развеждаше по... Голфа, хотела, да. Рекорда ми е 7 тура на ден. 7 пъти да обиколя голф игрището и хотела и да си разкаже историята. 7 пъти. Да. С един и същи патос ли или на 7-я път вече не. Не, с един и същи патос зависи от това колко са готини хората срещу мен. Защото има киселяци, които... Той идва кисел. Ми идва кисел и като цяло целият свят му е крив. Аз как да му го правя, нали? Смисъл, нищо не му харесва и всичко му е криво. Ми окей. Файн, не идвай при нас, ходи да тровиш някой друг, даже по-добре. Нали, докато има повечето хора, да кажа 90% от хората всъщност са много готини, идват заредени, много им харесва, нали, това, което виждат, като видят отгоре, нали, от руфтопа, нали, където ни е руфтоп бара и, нали, басейните, като видят гледката и то не мога да не припадаш. Да, нали, има киселяци, дето така, гледка. Да, или нещо друго, не ми е наред нещо. Нещо не. И като цяло, нали, няма значение дали те са... Ти не си за тук, брат. И малко ги по-бързичко и си ги изпращам с така лек ден и късмет и пише в таблицата, не им се обажда. Не им се обажда. Да, имам даже сега точно поне си форматирах и си подреждах таблицата от това колко хора са дошли, нали, контакти, еди какво си. На един има персона нон грата и казах Нади да напише, защото в смисъл, то не може да ми дойдеш на гости в хола вкъщи буквално, нали, каквото беше това, нали, мероприятие и да се държиш все едно нещо не ти е точно. И такива хора не ги желая. В смисъл, и не ги желаем. Като цяло около искаме да бъде място, освен което да бъде красиво, добре направено, да бъде поддържано, но и да бъде обитавано от хора, които споделят общи ценности, които са позитивни, които искат нещо хубаво да се случва. Киселяците не са за нас. Това ли е една от причините да няма руса брокерка, а лично ти да заставаш пред клиентите с твоето лице? Да, това е една от причините, тъй като аз имам съвсем различна мотивация. В смисъл, моята мотивация не е просто да затворя сделката и да продам къщата или парцела, а нали, хората, на които ги продавам, са моите бъдещи съседи. И нали, знаеш, че всички ще знаят къде живеят, зън, с всичките си проблеми. И ние сме отказали не една и две сделки, и то много големи, за милиони, просто защото виждаш, че отсреща човека, той не споделя това, което, нали, най-общо казано, не споделя твоите ценности. Нали, той иска да каже, аз плащам, аз поръчвам музиката. И да си прави каквото си иска. Което окей, обаче, когато не правиш просто един блок, който разпродаваш и оставаш хората да се след това понасят един друг, а ти се прехвърляш на следващия, нали, като се предполага, че ще си живееме там щастливо до края на живота ни, хора, които така дават още от първата заявка индикация, че ще ни развалят щастието, има достатъчно други проекти за тях. Добре, трябва ли да имаш много пари, за да имаш така ценностна система и за да имаш, нали, така да се каже, извинявам се, такива възгледи? Не, даже не смятам, че има някаква пряка връзка между едното и другото. Не, имам предвид за бизнес. Имам предвид за бизнес. В смисъл да си независим до такава степен, че можеш да си подбираш. Не, то при нас не е независимост. В смисъл, ние в момента сме в най-трудния етап от проекта. Ние сме много далеч от независими. Но просто сме такива хора. В смисъл и това колко пари имаш не е в пряка връзка с това дали си такъв или онакъв човек. Ясно. Добре, ти сега чая да видя как възможно най-дипломатично. Това, че баща ти е богат, изиграло ли е добра роля, нали, по някакъв начин? Мислиш ли, че е изиграло роля? Това ще е това, което хора... Кажи ми каква е твоята дефиниция на това, че баща ти е богат? Нямам абсолютно никаква идея какво е да си богат. Не, защото аз ще ти кажа. Аз имам дефиниция, която е негова, разбира се. Да. Защото той действително е богат. Това се определя не от това колко имаш, а от това колко даваш. Да. И от това, нали, колко нужда имаш, защото... Добре. Няма лошо. Така е. Да. Нали, смисъл богат, какво значи? Има хора, които имат много пари,
но те не дават и не са доволни, защото винаги искат още една кола, още една къща, още една любовница, още една яхта. Има по-богати хора от тях. Още един новотел. Или някакви такива, да, нали, но винаги има някой, който е по-от тях. И те са нещастни. Нали, докато баща ми, смятам, че е много щастлив човек, най-вече с това, че нали, той, не ти казвам, той е лидер от 5-то ниво. Той създава лидери, дава, нали, раздава си цялата пощеш енергия, знания. Нали, за него богатството е в споделянето. Нали, да споделиш това, което знаеш, това, което можеш. Нали, както и това, за което е едно от нещата, за които най-много го уважаваме, че всъщност него не го е страх да започне от начало на каквато и да било тема. В смисъл, той не се вкопчва в миналото по какъвто и да било начин и е готов всеки ден да започне от начало. Дори ето, давам ти такъв пример, чукам на дърво, около да се провали по някаква причина, този човек е абсолютно в състояние наново. След една седмица да почне наново, да. Което е unbelievable. И най-вече на него никой не му трябва. Това е много страшно качество за другите хора. В смисъл, за него няма незаменими хора, има незабравими, нали, но не се вкопчва в нищо. Тоест, това, което тя каза сега, за мен е много по-важни са тези умения и качества на баща ми, отколкото парите му. И не е това причината аз да съм на това ниво, на което съм в момента, а по-скоро лидерските му умения и той ти е въздейства очевидно, нали, и така нататък. Лидерските умения, които нали, по някакъв начин са подпомогнали тези процеси да стигнат до момента с шампанското и на Окол Лейк. На окол да се случват нали, толкова грандиозни неща. Даже това е неща. много за мен как да кажа, изкривена представа, защото всъщност, ако се замислиш, децата на повечето богати хора са абсолютни лекета. Днеска нали с тебе точно това си говорихме. Свършват в разни клиники за... Точно, да. В смисъл, не че ние нали, не се забавляваме подобаващо. Да, не че ние се забавляваме подобаващо, но утре ставаме и продължаваме да работиме. Неолипион. Добре, как справя с негативната енергия? Трудно. В смисъл, тя негативната... Чувствителна ли си? Все повече се научавам да не я приемам лично. В смисъл, тъй като тя негативната енергия повече... В смисъл, хората, които излучват негативна енергия, те излучват по причина, че първо излучват към себе си. Те не са доволни най-вече от себе си, защото аз за какво да ти излучвам негативна енергия, ако съм доволна от себе си, от другите, от живота си, от всичко. Да, но тя е към работата ти, тая негативна енергия. Тя е към окол, примерно. Тя е към новотел, примерно. Живи и здрави, бе. В смисъл, да, става ти тъпичко за някакво време, но ако ти знаеш кой си, на къде вървиш и какво правиш, окей. Ако могат да върват с тебе, да върват. Ако не, ще похейтат малко и... Да. Сега последните 2 години ясно, че са нулеви. Т.е. и следващата година и тя е ясно, че и тя ще е нулева. Но не като цяло обичам да пътувам. Като цяло не на много някакви далечни дестинации. Освен ако не се телепортирам нали, до тях. Но до сега главно съм обиколила, да кажем, Европа. Да. И за щастие поне съм открила любимия си вид почивка и то е колоездачна. Такава. Нали, ходила съм... с приятели на Камино ди Сантяго, което е пилигримския път в Испания. Да. Камино де Сантяго, Испания. Да, където ходихме, беше много готино. Бяхме 6 колоездачи и 2 шофьора и така я минахме. Да ти я покажа ли снимката? Да ти я покажа. Коя тази страницата ни? Да, как си почиваш, То цялата работа то беше, това верно, че е екскурзията на живота ми, но да кажем, че... Да, ето е. Не, между другото, това е действително екскурзията на живота ми, която тотално ми преобърна всякакви неща. В смисъл, всякакви модели и представи за почивки, свят. Това сме 4-те. Не е това, не. Аре, питай ми за тях. После. То стана 100 часа, ще свърши батерията, бе, човек. Не, аз мога да ти говоря, да ти лелям площа, ма свърши батерията. Чай само къде е това? Ето го. Да.
Затова как си почиваш, гледайте. Да ти кажа толкова... Ходи по Европа, пътува по Европа да кара колела. Нали? Хората ходят да пробват най-различни 5-звездни хотели. Те си имат 5-звезден хотел, да ходи по 5-звездни хотели, да сравнява качеството. Нали? Примерно. Не бе, Она баце, оди и върти. и върти педалите. Не бе, гледай сега, той промишления шпионаж по 5-звездни хотели също не е лошо занимание. Не е ли? Понася се. Трудно ми е, но се понася. Но действително не на колездачните екскурзии най-готиното им е, че или си всеки ден си в различен град, или нали, виждаш много неща, на въздух си. И най-важното, хабиш толкова калории, че можеш да ядеш каквото си искаш. А като отидеш в Италия, е много хубаво да можеш да ядеш каквото си искаш. Така че врътваш едни 100 и после манджара. Да. А най-готиното е, че имат, това си е смисъл, там е много организирана работата, защото си имат колездачни хотели, където хората са наясно, те собствениците са им колездачи, освен, че нали, могат да съответно да карат с тебе, има ясно, че след това искаш да изядеш света. Да. И ти го дават. И те ти дават да го изядеш. Като пингвинче, само като се сета. Кои са тези момичета? Тези момичета, това сме, как се казва, оригиналните 4 съученички, които и до ден днешен си поддържаме връзка. Сте били в гимназията? Да, Катето, Марина, Краси, бяхме в един клас. От 8-ми клас сме заедно, чак до днес. Да. Като Катето е най-важният крайъгълен камък на моя не само личен, но и офисен живот, защото тя работи с мен вече станаха 3 години, даже ни направи чизкейк. Почерпи момичето, доволно е, да знаеш. Доволно е. Да, чизкейк много хубав беше станал. Но с Катето сме си всеки ден. Марина стана зъболекарка. И при нея не е толкова приятно да се ходи, но обичаме се виждаме извън кабинета. Но ни прави Марина, да, но ни прави страхотни усмивки. Тя е страхотна зъболекарка. София. Да. Красимирка, тя е страхотна, не искам да я омалуважавам, но страхотна готвачка. Там в смисъл готви страхотно и по принцип се занимава с тя в F&B, така наречения сектор. Значи там, като отидеме нали, на гости, обикновено с преспиване, защото не може да си тръгнем, тъй като е наготвила буквално 20 неща и всичките са страхотно вкусни. Как си почиваш? Ето, приятели. Да. Приятели, колела, пиене, книги. Много обичам да чета между другото и да гледам сериали. Даже сега много късно ми попада, просто не мога да повярвам. В момента чета едни разкази на Иво Иванов, който е спортен журналист, който аз такива разкази и такова нещо не съм чела. В смисъл, те са толкова невероятни, че направо не мога да повярвам как е възможно човек да пише по този начин. И нали, отделно то на всеки ревеш като магарица, нали? Верно е. Да, не е страхотно. В смисъл, това го препоръчвам на всички. Това е нещо, което трябва да ти се случи в живота. Просто е невероятен. Нещо на младежите искаш ли да им кажеш? Какво да им кажа? Да използват това пространство по предназначението, което в момента има, не по предназначението, по което ние го ползвахме. Но като цяло, какво да им кажа? Че трябва да малко да погледнат отвъд социалните мрежи, защото те живеят в тях в момента и малко да погледнат отвъд тия филтри, които са там. Защото нали, там всеки е много успял, много красив, много филтриран, но когато го видиш на живо, се оказва, че не е нали, баш така. Аз обичам да си правя селфита, защото камерката прави по-хубави филтри, но нали, реално погледнато, ако не си правя фейс йогата всеки ден, ако не си тренирам всеки ден, ако не полагам усилия, нали, само с филтъра не става. Нали, така, това е за всичко в живота се отнася. Ако не полагаш усилия, ако нямаш воля, ако не си последователен, общо взето не ти се получава и се събуждаш по някое време и виждаш, че вече не си толкова млад. И нещата не са... Да. Има и вече реално отражение в живота ти. Абсолютно. За това, че си пропуснал някакви възможности, ти да се развиваш. Абсолютно. Всеки ден има 24 часа, всеки един от нас ги има. Нали, това кой къде е си зависи изцяло от него. Но е много важно според мен да знаят, че няма време за нищо. В смисъл имаше едно меме, което много ми хареса, че примерно Обама беше президент 2 пъти до 55, Тръмп стана
президент измислям си, на 65. Този това направи до тази възраст, Соня започна да го прави 10 години по-късно. Нали. Няма време за нещо, нали, всеки се развива със собствената си скорост, въпросът е да се развиваш, да не губиш интерес към живота и да не спираш да имаш воля и така желание към него. Много яко, много яко. Ти харесваш ли си живота? Много. Харесваш си работата? Много. Супер. На моменти ми се плаче, в смисъл, когато ми се плаче, си поплаквам и продължавам напред. То си е твое право. Да. Това също е много важно, да можеш на моменти да кажеш, окей, това не е наред, ако щеш и да си поплачеш, да го преживееш, но пак да продължиш напред. А има ли моменти, в които ти е някакво такова, и аз съм си на мастрафо, ще си фърлим шапката, нали, край. Това не ми се занимава. Няма как. Няма такъв мастраф, нали? Не, няма такъв момент. Гледай сега, както обичам да базикам баща ми, който има деца да си ги експлоатира. За добро или за лошо, аз съм голямото дете в семейство, ние сме трима, както вече стана ясно много добре. Но, нали, то естествено аз да съм наследник на фирмата на баща ми, но това е нещо, което желая и нали, винаги съм целяла. Така че го правя с желание, но в същото време осъзнам колко нали, така, труден и интересен е този път и той повече момчешки, нали, за жена е по-трудничко и трябва още повече да навиваш масура. Имаш много големи топки за тази работа. Да, а когато ги нямаш, трябва да са ти още по-големи. Когато ги не трябва да са още по-големи. Което пак ти прави Евала, нали се сещаш? В смисъл пак такова прескачаш очаквания, пак нали се прескачат бариери и трудно и това е по-сложно и... На моменти е по-лесно. Слагаш сиците на масата. Верно ли? От време на време, рядко, но... Ма трябва да знаеш точно, и да е премерен. Това нещо, тотално би ги отблъснало. Трябва да е премерено и в смисъл то се усеща кога може. Много е яко. Много е яко, като се срещнеш с... Много е яко, като се срещнеш с хора, които имат абсолютно всички условия да се развиват, имат абсолютно всички условия да прескочат поне 5 нива, нали? И да са от 0 до 100 real quick, както Дрейк имаше едно такова парче, нали? И да си директно от дъщеря на шеф. И е много яко, като се срещнеш нали, с такива хора, които толкова много горят в това, което правят и искат да минат през абсолютно всички процеси, да разберат абсолютно всичко как функционира и накрая, нали, когато нещо успеха дойде нали, и то се случи, той да е бил заслужен, а не просто защото се е родил в средата, в която се е родил. Благодаря ти много. И аз също. Да, пиеме егери.